Здравейте, отново реших да тествам какво може да е коза. И зато и почвам друго място, обаче забравя какво е това нещо. Какво е това? Не знам какво става. Не знам какво става. Не знам какво се случва. Да видим сега. Много бавно заред. Къде съм? Какво става? Какво трябва да правя? Бихте ли ми казали какво трябва да направя? Обикновена коза да съм си. Да бъда обикновена коза. Обаче само ще бъде толкова. Така, никаква представа сега, ако изтече времето, какво ще стане. Стои, ще се опитам пак да го взема това нещо. Yes. Не, нищо, няма да го прочита, защото не мога да разбера. Да. Да видим сега. Що ще стане? Окей, пак ли съм нормална коза, бе? Значи, май ще печелим, трябва да печелим двойно повече точки. Никаква представа. Но аз лично не мога да спечеля. Почти ти вярвайте. Освен да пребия някой друг човек, ама... Аз не мога да вземам точки! Защо? Ще ида да гръмна бензиностанцията. Ако успея до тогава да ида. Карам възможно най-бързо. 10, 9, 8, 7, на 103 точки, окей. И бензиностанцията гръмна! Ей! Окей, бе! И сега? Сега пак такава ли коза ще бъде, бе? Жалко. Ще видим. Наистина жалко. Малко нагоре трябва да сме още, май. Искам си пак да съм си нормална коза. Аз нормална. Искам да съм си свръхестествената коза. Като за финал ще направя нещо. И спирам клипа. Хайде. Тези сакси ще ги махаме от тук. Защото са лоши. Вижте сега, аз като се ударих в оградата, не можах да щупа, обаче от саксията се щупи. Виждате ли? Саксията е по-силна от мене. Защо? Защо е такъв слабак това? Това е малко трудничко. Пребихме се нещо. И ми мисля това да бъде за този клип. Както казах, ще бъде на части. Не забравяйте да се абонирате, коментирате и харесате клипа. Чао!